е смисълът на живота? Преди всичко трябва да сме наясно, че този въпрос е чисто човешки. Смисълът във Вселената е нещо, което интересува само човека и само в човека може да се търси отговор. Човешката психика е призвана да изгради един нов виртуален свят. Една матрица на ред и смисъл, където човека да живее. Всъщност, смисълът на живота е нещо вторично. Преди смисъла е самото съществуване. Запазването и продължаването на живота на всяка цена, селекция и еволюция. Именно нашата еволюция ни отличава от животните. Безкрайните виртуални светове на митове, религии, култура и цивилизация са рожба единствено на човешката психика, търсеща и намираща смисъл навсякъде. Но най-голямото постижение на човека е, че той започва сам да управлява еволюцията си. От незапомнени времена, божествата на хората са били творци на смисъл и битието ни. Сега е време самите хора да поемат тази роля. Ние сме новите божества, които създават живот. Сътворението ни няма заложен смисъл. Наша еволюционна задача е да го създадем и наложим в себе си. Целта е биологичният подтик да стане културен. Това е очарованието и аристократизма на мислещия човек. Човек, който има умението да създава смисъл. Човекът творец.